Часът е 8. Ето важното до момента. Пожар избухна рано тази сутрин в цех на захарния комбинат в Пловдив. Производствената база се намира на булевард България. Сигнал за пламъците е получен малко преди 6 часа и 10 минути. Веднага на място са пристигнали 5 пожарни екипа. По информация на посета и у нас, през нощта не е имало работници в завода. Подробности малко по-късно и в следващите ни емисии по света и у нас. Иначе цяла нощ продължи борбата с друг пожар, голям, който бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Успяха ли огнеборците да ограничат разпространението му и има ли опасност за населените места? Сега отново включваме Десислава Петкова с последните новини оттам. Здравей, Деси! Добро утро. Към този момент пожарът все още не е ограничен. Той се насочва към село Светлина и село Владимирово, но няма пряка опасност за населените места и хората там. 20 противопожарни екипи, доброволци, горски се борят с огнената стихия, която е тръгнала от изоставена Бадемова гора. Има готовност и да се включи военен хеликоптер в помощ на огнеборците, но към този момент това не се налага. А ние оставаме на място, за да следим ситуацията, но повече за пожара чуйте сега от директорът на областната противопожарна служба и областния управител на Стара Загора. Посока юго-исток и юг все още нямаме контрол над разпространението, въпреки че сега вятъра е почти нулев и разпространение на практика няма. Насочени са усилията ни основно в тези посоки по защита на селата Владимирово и Мадрец. Откъм село Полски градец, посока Светлина, този асфалтовия път е преграда. И ивиците, които направихме тук от западната страна на пожара, също свършиха добра работа, така че в две от посоките все още работим интензивно. Надявам се днешния ден вече окончателно да приключат гасителните работи. Бих искала да благодаря на всички, които се включиха в гасението на този пожар, защото най-важното беше да опазим живота на хората. И продължаваме с другото важно до този час, а именно 15 септември, първият учебен ден. Около 59 000 първокласници прекрачват прага на училището за първи път тази година. Близо 2360 училища в цялата страна ще приемат над 717 000 ученици. Данните са на Министерството на образованието. 2020-2021 година ще бъде първата учебна година, която ще се отличи с особени мерки и необичайно откриване. Между 200-300 деца, по думите на просветния министър Красимир Вълчев, ще останат на обучение в домовете си заради желание, заявено от родителите им. Епидемичната обстановка заради коронавируса наложи тържествено 15 септември у нас да посрещнат само учениците от 1, 5 и 8 клас. Учебните занятия и организацията в учебните заведения ще бъдат различни тази година. Пълна дезинфекция на помещанията, по няколко пъти на ден, различни входове и междучасия за класовете. Задължително носене на маски в коридорите и изключения за часовете. Това са само част от новите реалности, с които ще трябва да свикнат ученици, преподаватели и родители. И към обичайната информация до този час, свързана с разпространението на коронавируса у нас, 143 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 3163 PCR теста. Според данните на единния информационен портал от началото на епидемията, заразените у нас са 18061 души. В болница са настанени 730 пациенти, 49 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 163 повече за денонощието. 9 души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа. И поглед към света, пожари и в Испания. Огнената стихия вече няколко дни бушува в северозападната част на страната. Най-тежка е ситуацията в района на Галисия, където огънят е унищожил над 6500 хектара гори. Пламъците са допълнително разпалвани от силни ветрове.
Заради опасност да достигне до жилищни сгради в Андалусия, беше наредена евакуация на над 3000 души. Бъдещето на Брекзит с сделка е под въпрос, след като британският парламент прие на второ четене законопроект за вътрешния си пазар. С 340 гласа за и 263 против в Уестминстър подкрепиха предложение на правителството, което противоречи на част от договоренето с Европейския съюз. Целта на депутатите в Лондон е да гарантират, че четирите държави в Обединеното кралство ще продължат да спазват общи правила за търговия помежду си и след напускането на общността. Това обаче означава, че клаузата, договорена по сделката за развода с Брюксел, а именно Северна Ирландия да няма физическа граница с Република Ирландия, с което да се запази свободната търговия, може да не бъде факт. До края на годината Великобритания и Европейския съюз трябва да постигнат споразумение за бъдещите си търговски отношения. В противен случай отговор островът ще излезе от преходния период по развода без сделка. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnt-news.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега, какво ще бъде времето днес? Павлета Терзийска с акцентите. Добро утро! Слънчев старт на новата учебна година в цялата страна. Днес времето ще бъде слънчево, следобед отново и приятно топло, особено като за средата на месец септември, но подробностите вижте сега в прогнозата. Здравейте! Температурите в утрото на 15 септември са между 14 и 19 градуса. По морския бряг са и малко по-високи. Там в момента е над 20 до към 23-24 градуса дори. През деня отново ни очаква топло и предимно слънчево време с максимални температури между 27 и 32 градуса. Ще дука до умерен вятър от изток-северо-изток. По-ветровито остава по морския бряг, но вторникът и там ще бъде слънчев. Температурите по Черноморието ще са 26 до 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. Над планините и днес слънчево време с времени увеличение на облачността. Ще духа умерен източен вятър. Температурите след обед в курортите ще са от 19 до 26 градуса. На Балканите времени увеличение на облачността днес ще има над западните и южните райони от полуострова, но температурите ще се задържат все още по-високи от обичайните за средата на месец септември и в повечето места ще доближават 30 градуса. По-топло време и в голяма част от Европа като цяло, а най-студена ще бъде въздушната маса над северната половина от Скандинавския полуостров. В скандинавските страни ще има и валежи, на места ще бъдат и значителни. А над Пиренеите дъждовете днес спират и облачността ще се разкъса. Над по-голямата част от Западна Европа ще бъде предимно слънчево. Слънчево и топло ще се задържи и в средноевропейските страни. У нас след слънчевото време утре през деня, към вечерта над Западна България ще се заоблачи. В четвъртък облачността ще е по-плътна над планините в Югозападна България, където е възможно и да превали. В петък вече през страната ще премине студен атмосферен фронт и така на места главно в Западна и Централна България ще има валежи. В събота над западните райони слънцето обаче отново ще се покаже, но на изток през по-голямата част от деня ще остане облачно. Валежи обаче почти няма да има. А ето и промяната при дневните температури. Те ще паднат с от 5 до 8 градуса в сравнение с предишните дни. При сутрешните също ще има понижение. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!